Здравейте, маняци! Аз съм Даката. Искам пак да запиша на Farming Simulator 2014 едно видео, но този път ще го направя без камера. Предполагам, по-добре ще ви също ще дарите лайк, ако е по-добре ще дарите някой коментар, нали, по-добре или не видим, ако трябва да сложа камерата. Никакъв проблем, ще сложим камера. Но смятам, защото с телефон играя и ще взема място по самия екран, и затова реших да ни слагам камера. Но, ако искате и камера, ще дадете в коментарите, нали? Да ми кажете поне, ако е така. И тъй, започваме. От тук бяхме стигнали миналия път. Не съм играл. Да, ще приемем тази мисията. Значи, да отидем до... Пак да ви кажа, не мисля да е пък е много голямо видеото. Нещо по-малко мисля да е. Да не ми втръсне прекалено. 15 до 20 най-много минути, нали, колкото да е, да не прекалявам с видеото. Не съм играл без вас на този запис. Има такива мисии, които се изпълняват. Зарбявка също да изпълняват мисиите, защото дават около 20-30 хиляди отгоре. Ето в момента имам 30. Имате 2 минути близо да отидете. Някой път имате повече. Вода да отидете. Само не се вода. Минавате само отгоре и мисията вече е взета. Ето ги 20 бона са взети, на 30, 20 бона удари отгоре. И се връщаме пак обратно. Имам много земи, които могат да се купят, но трябва пари, трябва време и игра. Не мисля е много голяма да направя записите на Farming Simulator 2014. Прекалено големи не мисля да са, защото искам да ви дам малко обяснение как се играе, какво се прави, ако нещо, нали, с такава цел правим видеото, да може да знаете, нали, да видите за какво става дума, как се играе, какво се прави, как се минават, нали, по мисии няма как се минава, но последствие някаква друга игра нова, ще видите как се минава. Ще направим и други игри, ще дадете в коментарите си, на всякъде може да дадете, ако искате да кажете, какво искате да играете, какво искате нали, да се записва и така. Да видим сега, навсякъде сме сяли явно. Само тези две тигани. Добре, нали, продължаваме напред. Сме сели, да. Значи имам 50 бона. Тук можем да почнем да гласим, но трябва още парички. Забавим, значи се възползвам само от дъни в момента. Да видим ако можем да продадем нещо тук. Да сложим маркета тук. Нали, ви ще кажете, ако искате с камера, как е по-удобно. Предполагам, че така е по-добре, защото няма да пречи на екрана, нали, тая игра пробвах миналия път, стана с камера. Направихме с камера, намерихме място на самата камера, може да се увеличава, да се намалява самата камера, но защо пък не да се направи без камера, нали, смисъл, че да има повече място. Чакайте да видим къде сме сега. На Харбора се дига. Харбор. По принцип статиона е повече. Харбор, така ще има Харбор. Само да видим къде беше. Отгоре ли беше Харбор? Да, добре. Все още се дига. Става някой лев. И затова реших така без камера да направя. Но като кажа, че с камера ще го правим по-напред. Другото видеото. Минавате направо, аз се занимавам с града. Пъцата дистанционното натискате се отваря връзки. Така. 62 бона. Бях казал, че трудно ми назади. Сигурно не само на мен, нали, сигурно и на вас е трудно. Но има някои маняци, които са направо с втория път да закачат ремарките и така.
много се заребяваме тези симулаторите по принцип игрите. Може би ще направя на други симулатори, не само на фарминга. Не само на фарминг симулатори, ще направим и други симулатори, други игри. Видях, че има и доста видови. Ако някой нещо иска допълнително да ми каже, ще запишем. За това никакви проблеми няма. Но само за мобила, нали? За телефон с такава цел го правя, за да може само на телефон да се записва. Защото има много маняци, които цъкат на телефоните си и да може да им се помага по някакъв начин на тях. С такава цел го правим. Така, да закараме и тук. Царевичка. В момента нямаме как да произвеждаме царевица, защото нямаме комбайна. Нямаме средства за това нещо. За момента ще почнем да купим ремарке за бали и другите части там за зелено посяване и така нататък. За да може да направим някой лев, нали? Чакай да погледнем пак. Да, идеално. 2361 на стационна отиваме. Отиваме на карта стационна. Да, сега с картата, цак. И лехнем се. Тук ето го долу стационна. Както виждате, трактора не върви много, нали, като вече като се вземе по-голям трактор, по-мощен, по-бързо ще се орее, по-бързо всичко ще се прави, ще се носи доставката, по-бързо, много повече работи ще се правят. И в смисъл по-добре, нали, в смисъл колкото по-нови работи, по-мощни работи имаме, машини, толкова по-бързо всичко ще става. По-големи машини, сялката като по-голяма, сялката по принцип само една имаме, бяха казали на епизод. Само една имаме. Малка, ако искате втора по-голяма, нали, друга по-голяма, трябва да се доплати. Ако искате да се платите, нали, има маняци, които искат да плащат. Ако искате да се платите, може да купите направо. Те са три. Първа, втора и трета. Първата сме ние в момента, втората е по-голяма. Мисля, че не помня, 9 метра ли беше другата. И последната е на 12, но не съм сигурен пак за това ще възложа. Може да си купите, ако искате последната, ако искате такова, но няма не задължително да имате тези пари, които имате в момента в играта, да ги таковате. Направо отивате и си купувате. Отивате и купувате. Така, тук даже се дига още на стациона. Не вярвам да имам още царевица. В смисъл прекалено много. Супер, отиваме да. И така, както ви казах, купувате го, няма нужда да гледате пари, колко пари имате тук, за да го купите там. Като го купите с истински пари, де факто наистина вече сте го купили, разбирате ли? Няма нужда да го купувате и с вашите пари, един път се купува с истински пари, това е. И за постоянно ще го има, де факто. И де факто го включвате. Включвате го, за да го имате в самия акаунт. Може да се играе мултиплеер, може да се играе с Woodwood. Нали, ако имате някои по-близки, така да играете заедно, може да се играе. Не е лоша игричката. Иска се време, но времето е докато се усъвършенствате, докато накупите нови машини, така да вземете да купите. Докато си купите машини, то вече става лесно, по-лесно и по-лесно. С по-нови, по-бързи машини. 2361. Става по-лесно и така ще може да свършвате по-бързо работата, повече пари и по-лесно. Така. 76, после ще отим да купим някои работи, които са по-важни. То е лошо, че така, това бях ви казал, че е за храна на животните. Вместо да ги, нали, косите ги, гласите ги и само без да правите с балета, ремаркето за балета балите да го правите, направо минавате с тая това ремарке. Ето го.
76 бона и имаме 86. Ето дед бях ви казал, бързо да ви покажа. Значи де факто трябва да купим и това. Само едно е, другите трябва да се получат с пари. Само това е. Той трябва да купим 17. Това трябва да купим 10, 27. 27. И от тук е 76. Значи около 100 бона трябва да имаме, 100 и нещо трябва да имаме отгоре. В всички случаи трябва да ги имаме тия. Да. Но, като вземем балите, като направим, трябва да вземем, да, забравих да ви кажа, и това трябва да вземем. Така. Да, ето бях ви казал за тук. Ето това е третата машина. Сега не ни я дава, защото нямаме пари. Ето това е втората. Ето това е ние, което имаме първата. Първата е 18. Много е малка. 3 метра. Другата е 8. Другата е 15. Много добре. Но наистина много пари ще ни трябва за момента. Значи това трябва да купим. 14. 10. И това 17. Това трябва да се вземе. И това. Значи някой ден ще стане и това. Ще видим кога. Значи сега ще сейни само и това ще правим. Няма да пускат. Сейни продаваме и така някакви мисли ще направим. Видеото стана 11:33. Добре, продължаваме. Много машини ще почнем да стават накрая. Маняци. Има наистина много големи маняци да се вършат изручка. Чакат само в хлебни как на хлебните. Да, това защо така ще ме харесва нещо. Да не бъдем сме засяли. Не знам. Би трябва да сме засяли. Предполагам. Да проверим мислите. Защото аз съм сигурен вече какво направихме на лепът. Ето виждате колко е малко. 3 метра сега. Нашата червена машина. Даже можем да го заредим. Сега ще проверим дали сме засяли. Може и да не сме. Чуйте какви е работа. Да не засвята. Така, да проверим сега лекичко. Може да, виждате, не сме засяли, значи явно хубаво да засеем, защото става впоследствие много зле. Даже също да ви кажа нещо съм забелязал, че когато сеете, и горе виждате 36% и на 35% сега ще стане. Ако като стане на 0 това и вече сеете, вече в момента съм го пуснал да се и свърши, то нещо де факто може да се го оставите да се го досее, не да го спирате, да върху да го пълните така нататък. То автоматично се го засява, няма какво да замислите даже. Ето сега ще ви предполагам, че такова ще стане. Какво друго не направим? Към даничката тук. Защо е на 35%? Много интересно. Чакайте да разполагам тогава. За вътре. 35%. Ето, друга страна. Точно така. Желателно да имате втори трактор по принцип. Даже се колебая да взема още един трактор на лъжо, ще бързо да стане. Ще го направим в последствие. В последствие ще го направим. Ако нещо, някакви въпроси имате, може да ги задавате отдолу под видеото. Може да пишете, да кажете, ако нещо се интересувате, нещо искате да знаете за 14-та, за 16-та, за 17-та не мога да кажа дали ще излизат. Не съм се консултирал, не съм цел на никого. Не се консултирам с разработчиците дали ще излиза, дали да не излиза. Гледам първо да запиша на 14, след това ще се взема 16-та, ще запиша и нея. В смисъл аз имам 16-та, но ще ви направя на 16-та в последствие. И така ще видим дали ще ви хареса, нали? Така, тук се сей. Какво да ви кажа друго? Мога да ви оставя един линк отдолу в описанието. Под видеото мога да ви оставя един линк. Да видите
откъде може да я дръпнете игричката, нали, нормално, Google Pay, но хубаво е да си знаете, нали, коректен линк може да го направя. И така, какво да ви кажа друго, я знам, 15 минути направихме самата игра, мога да го дозасея тук и да събера още някой лев, нали, ако искате да не гледате тук, като се движи напред за трактора, да ги минем тия работи. Защото има наистина в момента на тия двете земи тук, дето съм в момента аз и другата долу дясно, т.е. двете са нашите. Мислим да купим тази зелената площа, 150 хиляди стоя, зелено обработване. Има доста работа за сега. Самата игра. Ето тук догоре 9%, сега ще свърши, даже ще продължи да се усеи. Тук след малко е готово. Надявам се да... със сигурно ще направя един трактор. Да погледнем само как върви. Съм 90 бона най-малко строя един трактор. Дай. Значи този е 94. Този е 98. Предполагам, че той ще е по-добре. Защото, както го погледнем, мощността му е 102, а той е 110, той е дига 40 и той е дига 35. Да, предполагам, че той е пък е Lamborghini, враче. Друг си да караш Lamborghini из нивите. Карабийската. Така, след малко сме готови тук. И маняци, какво да ви кажа? Мисля това да бъде от това видео. Нали, следващия път ще продължим пак, защото нямаме какво толкова да обяснявам по играта. Виждате как се играе. Ето виждате го на 5% в момента и чакате само да стане на 0 и ще спрем видеото. Но на 4, тук сме готови за женени. Така, 2% и така ще се засее в всички случаи. Си ги засее. 2%, 1%. Ето го 0% и то продължава да се сее. Няма значение, че няма нищо за този ремаркет, така да го кажа. Ето тук да ви дава даже сейв да се направя. Бомба сме. И това мисля да бъде от този епизод маняци. Бати маняка. И ще продължим следващия път пак с вас. Ако имате коментари, може да ги нещо да вкарнете отдолу, да напишете, ще ви се отговори веднага, когато се видим. И ако може едно лайкче. И така, това е от мен. Благодаря ви много и лек ден, вечер, след обед, каквото е в момента времето, когато гледате видео. Благодаря ви и почуваме. И до скоро виждане.